Служителите на Топлофикация отново се събраха по обед пред централата на дружеството. Придружавани от полицейски автомобил, те се отправиха пеша по международния булевард България, след което се прибраха обратно по работните си места. Изпълнителният директор Севдалин Желев съобщи, че заради създалите се проблеми днес е било получено писмо от Министерството на икономиката и енергетиката за среща, която ще бъде организирана този четвъртък във ведомството между синдикати, работодатели, представители на НЕК и на топлофикационните дружества. На срещата ще се поискат гаранции да се започне разплащане от страна на НЕК към топлофикационните дружества. Протестните действия обаче ще продължат до края на седмицата, категорични са работниците.